Ще напишат цигани в Крумград. До вечера. До вечера вимо. Тя да покажа на толкова. И так яме Божие. Ще напишат... Села си, бе. Къде? Ще напишат цигани в Крумград. Мангалчета. Ето го най-голям мангал. Питбулче. Виж го, виж го. О, сколичка и фантичка. Кой си ти е? Ето, виж я. Чакай, гръпи се. Мъкни е, коя е та, познаш ли я? Чакай ли това? О, виж бачите, искат да се присъединят към тук, ама не идват там, там. Е, това е просто циганския център. Кои да? Балчета, балчета. Има и тук седмиците. Чакай да прилиш, балчета да спи. Може ли да приближаваш? Борко! Борко е! Борко! Борко е! Ще си обувките да я. Борко е мизерията в Крумград Егъл е. С центъра, снимай. Ба! Бягай сега приближение. Не, там е такива. Фани. Я, да си някой, аре! Кажи му това, чакай, да. Качка, проверя качка. Един от приятелите ми, ма седни отпред. Ма седни отпред. Абе, Дейвид! Мачка, бе. Сега си видим, И сега най-големият циганин. Ти знаеш какъв ти е бретона? Да видя. Бягай, чакай. Дай го искай. Знам те ме видяха. Аз само ти карам. Долу е така. Само. Треса. Дай го видя. Не бе, ти снимаш ли? Ме снима ли само? Аз го правя. Бяга, то ще снимаме тук. Помощ. Жив помак. Виждаш ли? Като чага. Ай, много хубаво е. Да. Помощ.